Чували сме хиляди пъти, че човек може да постигне всичко, когато вярва на себе си. Нали така? Когато е уверен в себе си. Добре де, как човек изгражда вяра в себе си? Сега, нека да започнем с най-малките неща. Тези много незначителни нещица, които всъщност са най-важните. Когато обещая на себе си или на някой друг, че ще направя нещо и не го направя, значи всеки път, когато аз правя това нещо, аз губя по-малко вярата в себе си. Защото, представете се, аз съм обещала, че се обадя на някой днес до 5 часа, например, и не съм му се обадила, защото съм забравила. Значи, една малка част от увереността в себе си изчезва. По този начин, ден след ден, аз губя все повече и повече увереност в себе си. Така че, когато обещаете нещо на някого или на себе си, колкото и малко то да изглежда, го направете. Успех!